Здравейте, хора! Аз се казвам Борис Антонов и в това видео ще играем малко на Spider-Man Miles Morales. Ще е много яко. Да се абонирате за канала и да лайкнете това видео. Дано да ви хареса и да ви е минал хубаво деня. И да, нека да започнем. Уоу, Сони... Окей, сега да зареди. О, да, ако гледате Жор Малинов, той се казва един ютубър, мой приятел. Ние ще правим стримове всяка неделя, ако можем. И да! Да му посетете канала и да му лайкнете видеята и да се абонирате за канала му. Окей, сега нека да започнем. Уии! Окей, сега тук мой приятел. Трябва да... Той ми е най-добрият приятел в играта, де. И сега ще чакаме за коментар. Той ще ми показва къде има лош хора и да ги убиеме. И да, нека да започнем. Уии! Уууу! О, да, и всеки ден да ядете шамфаста си. О, но яко. Тези графити. Вики. Окей, там има... Окей, чакайте, че тук малко... Окей, тук трябва... Забрах как да ставаме невидим, защото тодан не съм играта. F1 ли? Не. Еми нищо. Значи... О, не, чакай! Баям, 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 баям! Бем! О, не, чакай, изчакайте хора, че те са тук едно лошо момче. Я баям! Я бам, бам! О, не, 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 не! Я баям! Баям! Окей, то са... Глупак. О, не! Голямото момченце се събуди. О, не, той имаше май две. О, чакай! О, това беше яко. Окей, тук. Додж, пат, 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 пат. Я баям! О, не, не, не! Това беше ново. Окей, убихме го. Айде! Нека да изчакаме. Уии! Нека да скачим тази клад тук. Неп. Не, тази кла. Ела тук!
Окей, там има лоши хора. Къде са? Странно, чакай. Там. Окей, благодаря ти, приятел. Сега ще ги убием. О, не! Бам! Баям! О, не идват от другата страна, май. Този да го убием. Бам! Бам! Дабъл! Окей. Пац! О, не, няма да ти позволя. Няма да ти позволя да го... О, не, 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 не. Не! Ще се губя! Не! Ех. Загубих. Съжалявам, хора, но не успях. Еми, другия път. Сега нека да продължаваме. Аз съм малко нов на тази игра. Окей. Нека да продължим. Окей, сега. Скажем... Благодаря. Уи. С какво искаш помощ? Тук не си лоши хора ли има, бе? Какво станало? Окей, сега... Какво трябва да правим? А, наобратно не трябва. А, тук. Сега вече разбрах. Уи. Как да е пауъръпна, бе? А, тук. Окей.
тази ли врата е отключена? Че няма... Чакайте хора, ти мога да го разбера, защото... сега. Тук нещо, нещо, нещо... А, окей. О, не хората, ще е много трудно. Ха, окей. Неп, хора, те ме видяха. Това е лошо. Това е много лошо. Хи-хи-хи-ха. О, не. О, не. Добре, хора, трябва да се движа малко. Това ще е много трудно, защото сега се запознявам с играта. Е, не точно, но много забравих за нея. Бам! Ау, това малко заболя, пичага. Окей, ти го дожнах. Бе, ела ми тука, бе, пичага. Ау, това малко заболя. Не, хора. Малко съм дед. Малко съм много дед. О, не. Окей. Успокойте се. О, не, хора. Бях на едно. Майко, какъв късмет ли ецам? Абайм! Няма да се отървеш от мене! Къде сте, бе? Баям! Ела ми тука, бе! Пат! О, не, хора. Тоз трябва да го разруша. Пат! Ау! Фа! О, не. Не, хора, сега... Тук трябва да спечеля, защото... Отнеми твърде много време да стигна това. Тук. Окей, тос дед. Пат! Окей, сега тос стана. Тос много дразнещ. Има още... Къде са? О, фак. А, там не бе. Бе... Ела ми тука. Не! Къде сте, бе?
Kako ga doznak? Bajam! Hihihiha. Окей, okay, хора, сега тук ти трябва да... Не. Не, не, не. Да ми показва къде. Окей. Окей, окей. Давай, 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 давай! Пат! Това беше яко. Това малко заболя. Неп, тук има врата. Май. Тап. Окей. Окей. Рем. Сега къде трябва да ходя? А малко бъркващо. Окей. Не знаех, че е затворено. Защо така, пичага? Защо така? Ами не. Бате, не. Окей. Сега. Още една мисия и свършваме. Първи епизод. Скоро ще направя и други. Просто знайте. О, да, с Жоро Малинов, приятеля ми, ще правим стримове всяка неделя. И... Да! Да ви напомня. И когато, когато изгледате това видео до края, да го посетите и неговия канал. Окей, супер. 50 XP. Уии! Бам! Уии! Ми да, аз съм... Какво е? Хелп! Got the picture. Bro, stop the cap. Той иска да говори с мене. Кой искаше да говори с... Кой искаше? Някой? Иска ли? Окей, чао. Там има... Абе, нали си Спайдермен? Не, хора. Ти ще е малко трудничко. Но ще успеем. О, не. Лошото момче е тука.
Да спал на моите малко приятелчета. Айде, убийте ги! Оп, бам! Баям! Да слуша това. Екс, бам. Бат! Това нищо не му направи. Бати, това нищо не му направи. Бай-бай, Мейгай. Беше яко. Ами добре, хора, това беше видеото. Дано да ви е харесало. Да се абонирате за канала и да, да имате хубав ден. Айде, чао! Довиждане! Бай, бай! Have a great time! Да!